гости, добре сте дошли на малкият празник, а именно това е на Алекс рожден ден, като му пожелаваме едно безгрижно детство, да радва мама и тати 100 години минимум. И всички гости, които са уважени в това прекрасно тържество, от името на Тани, от името на Ива, нека да са живи и здрави и на здраве. На здраве, овен са сте. За Тани и за неговото прекрасно семейство.
Когда си мова и бе, шуме романе, шуме искате да ви е приятно, да ви е хубаво, ако желаете, просто казах, ако желаете да взете да пушите навън, да е въздуха чист, защото климатика един не може да спомняме, нали така? Да, каратерец. Добре. А който не е жив и здраве сте, айде се продължаваме.
nie Szczetarski. Akordeon więcej Kopalarska to są.
Tá
света. За инженера, къде са? За менеджера. Менеджера. Инженер е много. За менеджера специално. По 2 минути има всеки поздрав от оркестъра да се избере каквато песен иска. Зависи ако сте клиента. Ако сте клиента. Да, защото всеки не иска да се качва. Ники Зенков. Студио Зенков. Зенков. Почех вече. От Круми поздрава, специални поздрави. Да жив и здрав малкия Алекс за цялото семейство. Газ! Айде! Te llaman odera, sarsoma glu, onesta romare, sorogim ju, ande kamaga, ederlestane, odera delma, romanesa skine. Te llaman odera, sarsoma glu, onesta romare, sorogim ju. Живи и здрави трудове, цялата компания. Аз продължаваме напред с нашите музикални поздрави. Някакви поздравите. Продължаваме с поздравите, ако има някой да се върши към оркестър. Чирси. Поздрави за Чичо Азел, за оригиналния
Приятели, видимо ме фарес мажор. Колите, нали знаеш, че няма стойност? Така, 250 евро подаряват и Мима и Пешо. А 300. Извиняваме се. Подаряват за малкия принц, да бъде жив и здраво, пожелават цялото му семейство от сестрата на Ива. Лама жълто. За капили бос. От Логи Боса, има хора, които се дават подаръка. И по-малко бяга на Логи. Еси га бъде. Еси. €100 от сестрата Таня и костюмче. Най-добри пожелания за малкия рожденик, да бъде жив и здрав. От Логи Боса за Ники Бартера специални поздрави, да бъде жив и здрав. За рожденика, разбира се, най-вече за цялото му семейство. Чакай, за Шумахера. За всички шумахери. Лечо. За братовчети ти казва, за всички приятели да са живи и здрави. Еспресо. Айде, красиви. Еси, чакай сега. 400 коня. За Мерцедеса е с 500 години, 400 коня. Let's go, Mercedes, от наша
Шаренце. Той е звездата Тренич. Да. Саша е стара ретро песен на Азис. За каквото иска. То едната, айде, до. Хайде. До я чуем сега. Азис и Томи Чинчев. Yes. Доли се. Ами кай мога сас, ами на буду, това е добре. Ами кай мога сас, ами на буду, това е добре. Соста жена, ами са другите. Як мене роздяли, за себе се подигна, що се оттава, молиш ме, аз да ти прося, чак и страх години аз, се някакъв причове. Добре, дай ме. Фамидор. Пиано. Руски голос. Живи здрави, Жоки. Живи здрави. Продължаваме с поздрави. Има някои поздрави към оркестъра да се обръща. За сега има ли някой? Кай направо? Айде следващите. Следващите. Така. Бабата ще оправи накрая. Ясна. Така. Мартинчо генерал, нека да живи и здрав с неговото семейство. Иска да поздрави рожденика. Най-големият, който взел днеска Терет Коне.
Добре, да ги почваме така. Окей. Има думата бабата ни Ева. И дядо Васко. И Ана Мария също. Сине, ти си ангел мой. От дядо Васко да поздравя. Имена.
stvar jest, že myslím. A to padł skaz
Людмил, 100 евро. Така ли? Добре. От Мариан. Колко? Не знам. От Мариан 50 евро за малкият ученик. Айде нататък. Едно хубаво костюмче за малкият принц Алекс. Окей. От Граси 100 евро. За малкият ученик. Кажи ви здрав. От Перко матерата 100 евро за малкият ученик. И на хубаво костюмче една топка от неговата съпруга. Яше. От Бено, колко? 150 ли са? 150 евро за малкият ученик. От Роши. 100 евро от Роши. Или хубав подарък за малкият ученик. Да. А здрав, Роши. От Асен 100 евро за роженика за неговото семейство. И един прекрасен костюм. Да. Загора. Колко са? 50 евро Загора. Живи и здрави. От Доги. 100 ли са Доги? 100 евро от Доги за неговото семейство. И едно прекрасно костюмче. Да си го носи в здраве. Яше. От Кобра 100 евро. От Бобито. Бобито къде речи нея? Звездата. От звездата. От менеджера 50 точки за малкия Алекс. Кажете здрав. Или прекрасен костюм. От Чоки Каралета и неговата съпруга 100 евро за малкият Алекс. 100 евро, разбира се. От Чоки Каралета 100 евро. Живи и здрави да сте. От Илиян. Иляне, 100 ли са? От Иляне и семейство 100 евро. Нека живи и здрав. Нека живи и здрав. Много славен. От Майнева също колко е? От Влади Милан е хубаво костюмче и 100 евро за малкият ученик. Нека живи и здрав.
здрава. Живи здрава. Саше, това малко мости не брачи на продай, за да почера сега. Чакай. От кризи, патрона и ремонта прекрасна половинка 100 евро. От Мариана
И фамилия Сивари каза Мартин. И халва Сивари, много халва. €300 от Гоши, от брата на Тани, от Борислава и много подаръци има. Нека да са живи и здрави. Гоши казва така, може да хвърли 1000, но за 2-3 дни направи пак банкет, така че не иска да се свърне, той е доказан. Разбира се, може да хвърли 1000 и 2000, обаче поздравена е търбата на Девера да са живи и здрави, благословени и каквото мечтаят Господ здраве да им дава. От тях по-малко от Господ повече. Живи и здрави сте. Какво да бъде? Чакай, че взете си поръча. Гоши. Той се поръча да знаеш. Венци, фали с душ и после ти битва на свободен стил. Не. Фали. Фали спира. А да викам на тебе, не. На хората ли? Решета и мигра сте с колата беше баби. Kada ti ja vidiš kako da беше bаби. Čupo mame čupački da беше popala. Igra ste nikon kome, opjene labras. Paki nove, kao super. Sveta rade skoro, što dođe na rade. Paki nove, kao super. Sveta rade skoro, što dođe na rade.
Шукаринета. Фирма Попик. Фирма Попик. Они 07. Лески фамилия, хвала. Поздрав продължава за Гоши майстора. Витко да се яви на сцената. От цяло без. За най-яките. Амари фирма, Амари. Олората и реализи. По цело свето бирела на маре. Амария фирма, Амари. Цяла България ги познават, може да ви ходят по цял свят, казва. Лески фамилия, Лески фамилия, хвала, фамилия хвала. Лески фамилия, Амари. Лески фамилия, оригинално Зорари. 20 точки дама и чека да продължава. За фамилия Халма, Оси Барбаре. 20 точки дама и чека да продължава. За фамилия Халма, Оси Зорале. Айде! За Кристияно от град Книжа. Аз ви имам един, той е голямата рика, Парти се нарича и специалиста тича. Аз ви имам един, той е голямата рика, Парти се нарича, светлето тича. Знам дигни на ръката, Мерцедес моя колата, я съм рад писмо. Но дигни на ръката, отбора ми моя палет. Life is like всекиден, глави пачки нощни слова. Мам ти каза, при тях криза нема. Ако ще долари навлизали, ходи джамове на дупи, ходи с мацки най-прочути. Life is like всеки, прави пачки и тази нощ. Марти ще пие и тази нощ, но късеча